Айде. Окей, момчета и момичета, здравейте! Днес ще демонстрираме как се кара мотор машина ковровец. Ковровец, момчета и момичета. Как се катери дига. И естествено как се вози пътник с ковровец по дигата. Така. Сега, трябва да имате предвид, че ковровците са много неблагодарни машини и от време на време неща да запалят, така че ми е простено да ритна 20 пъти. Така. На скорост. Задължително трябва да ги изключите от скорост. Това беше демонстрация как не трябва да карате. Оп. Включихме, идват някакви запачи там с някакъв буст. Така, дами и господа. Така, пак. Братче, бе! Голямо се палите ще е! Внимавай! Не, чисто по нас курчето. Ама така наши ще ме забориш на едно място. Човек, аз не виждам. Ама да заръпа, бе! Абе, ръпа ма прикавай, абе, ти лъпи си, бе! Нали видях, че ме заръпа това голямо. Ай, гледай какво като става, бе! Лебеди! Лебеди, гледай какво!
Дай да ти направя едно слънце. Дай да ти направя едно слънце. Само ми го запали. Получаваш $500 награда. С тази гума е много яка и не може. Нали? Тя захапва. Веднага. Кога правих с онова слънце на широка, беше с другата старата. беше с старата гума. Просто, а мотора